българче излича, нашата мене ме родила, слабо си вода родила, моята родина е мила. Аз съм българче и бича, нашите планини зелени, българин се нарича, първа радост е за мене. Аз съм българче и сигурна, свободен да живея, всичко българско и народно, отбеляча и пея. Аз съм българче и велики славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на нашето племе. Трети март, на този ден, велики свят, възкръсна българския дух отново и като чист кристален цвят, победно звънна българското слово. Земята на достойни синове, на Аспарух, Борис и Калян, отцепвана от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. Но тази свобода не беше дар, за нея Ботев, Левски и Караджата и още хиляди знайни и незнайни отдадоха живота си с предплата. Въстанието през април не бе позор, а паметник за доблест и геройство. Европа е изненадана от върхов взор, от фанатизма на османското воинство. С шипка, ревом, перущица и батак блестят за славата на красотата. Не ще отнеме името им свято мрак, на свободата и страдана са цената. И не на празно българка една, с априлско знаме и с любов уши. Да, райна княгиня бе тази жена и от нейното знаме свободата се роди. 3 март, чакам празник свята дата. 3 март, ден рожден на свободата. Спомня си Балкана пак. За огньовите хайдушки, за славните бартушки. Тръгнали от Волга чак, богатирските си пушки да прогонят злия враг. 3 март, мир народът ни добрува. 3 март, днес България празнува. 3 март, преславен ден, празник скъп на свободата. Нека погледи сведени целунем знамената, стари бойни знамена на хайдушките дружини, водили са не една битка в робските години. Не стели огнен дъх, път поемат знамената към най-българския връх, шипка връх на свободата. 3 март, български празник е днес, ден на решителност, гордост и чест. Празничен ден, знамената се веят, всички са заедно, песни се пеят. После минута, без никакъв звук, памет на всички загинали тук. Поредна дата в календара, не, също повече от нея. След вековните шамари, трибалгарникът горд се бе. И въпреки, че по Балкана кръвта геройска още лепне, боли от зейналата рана, безчинства и сълзи отекват. Родина му е след кланетата и гаврата им с твоята чест ти пази с място под небето и устояваш го до днес. Снагата си безброй могили, нападналите ти покри, ала намираш още сили, глава пред ножен изкуди. И нека тази дата спомня и никога да не повтаря белизите 5 вековни на оцелялата България. 500 години без чувства тирана, какво ли не беше, какво ли не стана. Църквата наша земя копана, с мъжете, жените, децата и тя поругана. В темелите здравата крепеше духът възкресени и то беше. Ние ценим свободата и на други народи борбата. Тук под Балкана погребах сме злото, с почти благостачен доброто. Тук по наши земи сме приели хора, по наши хора от всякакви вери.
Да живее мирно и свободно, по закони свети и благогонно. България е най-първата дума, тя топчи в сърцата, в гърдите бушува на всеки родител в земята, на Ботев, Левски и Караджата. За да мога днес да ви кажа, заветите наши на предците пазете. Мирът и свободата всеки делете. Но ако някой дръзне да ни отнеме този пост и нашето време, нека бъде както ни е казал поета, докато е малка змията да измажем главата. На този ден наречеше свободно, поробна за кове от турските паси. Прекрасна, красива, плодородна, родила знатни царе, герои си. Битката за Шипка, всички изжуби. Целият свят говори преклонение, българския дух е суми и победи. Народолюбие на отечеството олицетворение. С помощта на руските славяни изволихме странната свобода. И още влизат тежки лютирани, робството да остави трайна следа. Тръгнали по планините, те им шепнат за хайдути, шепнат за хаджите Митър, за войводите прочути. Водят разговор листата и за Стефан Караджа, славят старите дървета, Филип този латъчета. Дъб столетен скоро потрепне и за Левски ми нашепне, как дошъл от път далечен, в калайджия е облечен. Аз се върнал с нови дрехи, уж е най-богат търговец. Люлици ми шумолят, поклони се, в тоя кът падна в битка за народа, Христо Ботев, млад войвода. На хайдути за борбите, вред ми шедмат планините. 3 марта е свята дата, щупиха вековните окови. И с храбростта си хиляди герои пролаха кръв за свободата. Очи шман за битата главня се разлисти като Божи знак и България възкръсна пак, като феникс жив от пепелта. Не за слава, за земята наша, планини от кости се белеят и победни знамена се веят. Свободата дар ни завещава. Вечна памет, нека помълчим за войни знания и незнайни, оставили за нас следи сияйни. По пътя днес, който вървим. 3 марта е свята дата, 3 марта е свободата. Жив е той, жив е, там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка, юнак с дълбоко на гърди рана, юнак в младост и сила мъжка, на една страна захвърлил пушка, на друга сабля на 2 струшена, очите неят, глава селушка, уста проклина цяла вселена. Жътва е сега, пейте рубирите с тъжни песни, гре и ти слънце в тази сръбска земя. Ще да загине и той е инак, но мъкни сърце, то с който падне в бой за свобода, той не умира, него жалеят земя и небе, звяри природа и певци песни за него пее. Денен му сянка пази орелица и вълкопрот кораната ближе, над него сокол юнашка птица и тя се за брат зелена грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сворен небесен гора за шуби. Вятър повее, Балканът пее, хайдушка песен и самодиви в бяло премена, чудни, прекрасни, песен поемнат, тихо нагазя трева зелена и при унакът дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена, третия го в устата се не вържи и той я гледа мила заскмена. Кажи ми, сестро, де Караджата, де и моята вярна дружина, кажи ми, пък ми вземи душата, аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръце, па се прегърнат, и с песня фрукнат те в небесата, лети ти пеят, ордел съннат и търся духът на Караджата. Но съмна вече, а на Балкана инакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближи лютата рана и слънцето пак печели, пече.